съм впечатлен от цялата организация. Ева на всички доброволци, също така и на корпоративния бизнес, който съпортва цялата тази идея. Ева, това е много човешко и много голямо. Ева на всички хора и на... Имахте възможност да видите живата връзка от Костинброд. Видяхте ли доброволците в действие в Костинброд? Как се случват нещата? Уникално беше това. Аз това, което видях, направо ме смая. Точно типично по-американски, обаче съм много щастлива, че аз също помогнах, макар и с много малко, с 2 телефонни разговора. И едни много близки мои приятели, които произвеждат арменските сладки аги. Просто те се отзоваха, видяха, ето тук сега като влязах огромни кашони са сладки. И толкова много им благодаря на гопицеси, че се отзоваха веднага. Просто те са страшни хора. Значи, ето виждате, значи може. Значи може с добро, значи тази държава има кауза, има бъдеще, има готини хора. Ева на всички благодаря ви, обичам ви и много съм щастлив, че съм част от цялата тая работа. Любов в действие. Усещате ли го вие това? Ами да, определено го усещаме. Аз между другото съм довела страхотни момчета с мен и направо мисля те да влязат в кадър. Руди и Муден и Кукушев ни липсва, обаче пък направо ще идем и ще им спретнем там. Аз нещо ще пея, те всички ще рапират. Мисля, че ще им направим много як празник. Здрасти, Holiday Hero се обаждаме. Здравейте! Здравейте! Какви са сладки! Здравейте! Ние много сме се кефиме, че сме част от тази цялата работа. Това нещо голямото е за вас. Всички много хора са участвали за да го направят това нещо. Ето тук Теди Кацарова също е тук, Мишо Шамара, Биг Ша. И това е за вас. Заповядайте. Малко, много факта, че има такива хора, които като вас да помагат на такива семейства като моето, значи това е прекрасно. Защото има прекалено много семейства такива като моето, което, за съжаление, много трудно оцеляват. Много ще се радвам, че всичките ще успеете поне малко да ги зарадвате.